Здравейте, народен, сме в мол. Както виждате, сме в мол. И тук има... има третия етаж. Ела, Мартине. На третия етаж. Хора в мол Плевен сме. Парамол Плевен сме. После отиваме в друг мол, хора. Така че хора, тук е супер яко. Моля, посетете мол Плевен. Два мола са и са супер готини. Хора, посетете ги. Посетете мола. Това работи. Хора, сега се качваме по стъпалата. Качи се. Хора, качваме се по стъпалата. Хора, вижте. Вижте. Хора, вижте колко яко е. Качихме се по ето това, а батко ми го е страх. Батко ми го е. Виж, Мартине, това го задвижва. What the fuck? Брат, тук е супер яко, бе. Знаех ли, че е мол? Знаех си. После на другия мол. Хора, тук е супер яко. Хора, луч ми го е страх. Ще има чантички, Войчо. Не, тук са доста. Хора, това е мол. Това. Чакай, има ли друг етаж? А? Не, тук не може по изход от мола и само от тук може да се види. А тук къде са води? Отдолу по стъпалата. Пак отзад. Не, там друга страна. Айде от тук да излизаме. Ти в билата слизаме надолу. Ти си жена. Няма ми. Но откъде? Няма ми. Спокойно, няма да се побиеш. Аз нямам. Не ме е страх, ела. Айде в билата сега. Отиме в билата. Хора, прибирам телефона. Имало и